Помним Айше Мола Хасан, Муса Якуб, 17-месечната Тюркян и всички невинни жертви на така наречения възродителен процес. Ние, техните съвременници, сме длъжни не само да си спомняме за тях, но и да почитаме паметта им. Sayın Kirkova sakinleri, sayın yurt içinden ve yurt dışından gelen misafirler, her yıl olduğu gibi bugün de hatırlamak ve hatırlatmak, geleceğimizi umutla inşa etmek için bizler yine buradayız. Siyasi demagojiye, totaliter geçmişe yüksek sesle hayır demek için buradayız ve beraberiz. Her yıl 26 Aralık'ta Ayşe Molla Hasan, Musa Yakup, 17 aylık Türkan bebeği ve vahşice isim değiştirme kampanyasının tüm günahsız kurbanlarını anmak için bir araya geliyoruz. Bugün yalnız onları anmakla kalmayıp hatıraları önünde saygı duruşunda bulunuyoruz. Изминаха 40 години от насилствената смяна на имената. Загрижени в динамиката за утрешния ден, ние не трябва да забравим преживяваната тежка участ на нашата общност. Затова сме тук да съхраним, да помним и напомняме за миналото и за общото ни бъдеще в родината ни България, Балканите, Европа и света. Biz buradayız. Çünkü geçmişin acı hatıralar birikiminin paslanmasına izin vermeyeceğiz, vermemeliyiz. Unutulmamak adına, aziz şehitlerimizin hatırasını yaşatmak adına buradayız. Ayrıca kin ve nefret beslemeksizin sadece o acı günleri hatırlamak ve hatırlatmak için buradayız. Güzel vatanımız Bulgaristan'da kardeşçe, dostça yaşamak için, güzel bir dünya için burada ve beraberiz. Уважаеми дами и господа, гости, уважили възпоменателният митинг, посветен за паметта на малката Тюркян и другите жертви на така наречения възродителен процес са доцент доктор Джевдет Чакъров, председател на Движение за права и свободи. Türkiye Cumhuriyeti Filibe Başkonsolosluğu Korhan Küngörü. Господин Хайри Садъков, заместник-председател на Народното събрание на Република България. Господин Илхан Кючук, заместник-председател на ДПС и депутат от Европейския парламент. Господин Джейхан Ибрямов, заместник-председател на Движение за права и свободи. Господин Севим Али, заместник-председател на ДПС. Господин Хасан Азис, заместник-председател на Движение за права и свободи. Господин Валентин Тончев, заместник-председател на ДПС. Господин Румен Пехливанов, заместник-председател на ДПС. Господин Марио Рангелов, заместник-председател на парламентарната група на Движение за права и свободи. Господин Павлин Кръстев, секретар на парламентарната група на Движение за права и свободи и народен представител от Кърджали. Танзер Юсейнов и Ибрахим Зайденов, съпредседатели на Младежко ДПС. Господин Ремзи Осман, народен представител на Движение за права и свободи от Кърджали.
Господин Ахмед Вранчев, народен представител на ДПС,